Меджор, Насос, Ел Уест. То се е лут. Трябваше ли да пикна АП всъщност? Не, ще надяваме на Не, свои. имаме АП. Що? Не е зле. Да. Макар че Насос ще са бил не яко армор. Той по принцип, да, той има перфектния ангел да отиде в Frozen Heart, то още армор. Не си апдейтнах скоро, но няма го правя тук в момента. Оф. Той ще отиде там. Frozen Heart Rush, после ще отиде на Тринич, после Торнил. Ама Джинкса просто трябва да фокусне някой... Не са Насос лейт гейм не е толкова силен, защото силен само на 1 vs 1. Зависи колко... Ако е турбо лейт гейм. Да, ако има 10 000 стака. Лейт гейм пуска се W, например, на мене и Джинкса по това време го шеретва там. С това и някой да направи. Да. Другата част е, че Джинкса трябва да го направи, нали? Да. Добре. Кената почти убива Еко. Само че сега ако го дайвне, той ще игнайт миши. О, знаех си, че той ме е почнал рапторите, трябваше да си ги ларна. Нямам кампове. Аз... Типичния Кейн Чизър. Пак, той как е... Каквото казах, че ще стане. Ще се опита да го дайвне, той ще игнайт. Много е тъпо това. Идвам. Той е тук май. Малко го убивам. Найс. No brain. Флашна ли? Не. Флашна. О, найс. Нямам мана, имам бисквит, камарат. Я ще чакам 100 голд да се взема тватата. I told you! Окей, реколвам. Като ще вземаш? Ще вземаш в момента. Окей. Бум. Те бота са ги убили. Еба си тъмницата. Стаята. Стаята е ли? Навънка аз значи съм светнал. Аз мря игра на тъмно, защото четем после много ме болят.
Айс. Найс. Там какво правим, момчето? Добре, вземам и отивам на гробовете. Там. Ома какво ста с кияната? Убива ли го? И... Найс! Пъснам газягата. Охо! О, идвам. Чай само. What? То с ко прави, бе? Газ. Взехме едното. Той е много зле за него. Аз го убивам, сега ще му взема и кампа. И дори му контеснахме едното. Той е много лош плей за него. Ще му взема 2 кампа даже. Аз ще правя прокси, май. Макар че аз... Аз идвам. Ако случайно не го... Аз го убивам. Най. Екото идвам. Аз съм дед мая. Не, Бия се. нямам мана. Бягай. Отгоре ти идва. Да, имаме. Чакам Кияна да дойде, ама тя няма да дойде. Не, махай се. Добре, чай, то си има ли 6, ако има 6, губим. Добре, аз го убивам втори път. Екто ма взима, ама... Жалко, ако имах мана, той ако беше дед. Охо, Кена май не си е взел реда. Хо-хо. Ама има виждам. Колко е тъп този герой обаче. Оф. Ще дам. Той билди табита. Но той без айонки е много зле този герой, между другото. Мейджор на Сус. US. Охо. Той Кена слиза към ботсайда. Да, ма... Окей. На топа съм. Но има от мене. Не, няма. Няма и гост, ама... Я от него.
Има улт, да. Кулдаун е нещо в... Найс, той мъртв. Той го убива. Явно не го. Той оцелява някак си, брат. Дабъл игнайт. О, ракета лети. Ракета. За малко. О, шит. Той ще остане между другото. Вау. Ще е малко сложно. Кей не идва към мене. Ще пробвам да взема това. Аз го вземам. Само че тук ще ми трябва хелп. Виж на колко стана. Добре, има момента, няма значение. О, холи фак, той герой е уникален. Ти си билди твой HP, нормално. Ти го дай, бе. Или? Да, Ето има табито. аз имам и тур демидж по принцип. Чай, той... What? Прави той. Той мисля, че има гост, бе. Не. Сигурно има гост. Ма ще вземеш голд от той. Ти имам за крал, Ерико. Взема плейт. Или? Няма може. Той телепортна. Кей написа, че е топ сайд вече. Да. Добре, една ми тут ще се опитам да ромна просто. Кейна е тук. Окей. И Кейна също е там. Как оцеляха, бе? О, шит. И аз как оцелях. И ако така оцелях. Нас дано да не ме види. Найс. Найс. Можеш и да умрат, ама явно тая игра не. Дрейк. Аз имам телепорт, между другото, ако стане някакъв сериозен файт на Дрейк, ама той... чай, тя е на бот ли трябва да ходя? Тайсов Крим, човек, защо ми взе топа? Имам... Плейтове да вземам да се фидвам. О, боже мой, колко е слаб той, окей. Не? Cool guys, don't look at explosions. Чай, да не е лефнала, Кейт е леф. Кейт не е лефнала. Не забелязах липсата й. Яс. Чак като намето взимаше милиони, забелязах. Чуф. Найс. Чам херот. О, тя му набут. Ще има кръв. Как е, братле?
Нашите мисля, че го оправят. Браво, бе. Има ред това. Че за Хералда. Добре, той иначе там. Ми трябва малко колки. Тук стига. Киана бягай. Чай си изфарм Edge of Night. Колко ми стига? 5 голд. Ай! Грешен е Волф. Нищо. Ах ти тъпото куче, човек. Юта не е зле. А той защо има... Нали е Ред Кейн, защо може да се спамя и така всичко? Защото има Йомус, има... такива душите дяра. Да. Идиот. Плашно. Аз ще не играх Хералда. Аз забравих, че го имам. Happens. Чай да пошофирам. Е, да, тръгни наобратно! Всеки път го прави, това Нищо не цъкам. не от тебе бък е, между другото. What the fuck? Той оцеля нами, това е балансиран герой. Ауч! Райч. Да. Йоу! Мале. Come on, Ende. What you doing? Печелим. О! Дале?